Добър ден! Казвам се Диан Дойков и съм преподавател по предприемачество. Ще ви представя първа част на основния курс в пакета за дистанционно обучение основа на предприемачеството, както и спомагателния курс по предприемачество, който е курс с отворен код. Предприемаческата система е обекта на нашето внимание в рамките на тази първа част и ще се постарая в тази първа част да ви представя необходимите основни базисни отправни точки за постигането на определени учебни цели, които първата част стреми да постигне, а именно да се запознаете с съществуващи определени теоретични постановки, както и характеристиките, касаещи предприемачите и предприемачеството, да придобиете представа за развитието на понятието предприемачество в исторически аспект, както и да разберем кои са основните дефиниции за предприемачество и да изучим някои от тях в по-големи детайли. Ще използваме някои подходи и принципи, като основен подход в предприемачеството. Това е системният и научният подход. Системният и научният подход може да бъде илюстриран с един доста интересен от една точка на занимателността. Пример, това е казусът, който ще намерите в учебника, в електронния учебник, наречен системата СЛОН или слонът система, който се разказва за този махараджа, който не можел да се управлява добре господарството и за да получи помощ от външни експерти, ги поканил да покажат какви са проблемите. Те са съответно установили, че неговите съветници са слепи, явно не могат да обхванат системата, както трябва, за да я управляват добре. Тогава те решили да направят експеримент, тези същите външни експерти помолили махараджата да разпореди да се даде един слон и неговите слепи съветници да могат да познаят какво срещу тях с останалите им сетила. Те, за съжаление, не могли да познаят. Някой пипът в робота си помислят, че това е питон, друг тръгта оприличил на колона или на дърво и така нататък. И изводът от цялата тази история, от тази занимателна притча е, че за да познаваш една система, трябва да я погледнеш или да я видиш, или да я осъзнаеш в нейната цялост, в нейната системна и холистична обвързаност. Именно за това използваме тази притча, за да можем да докажем, че изключително важно е в предприемачеството да бъде прилаган системен и научен подход, но особено системен подход и да разберем кои са онези системи, които съставляват предприемаческата дейност или определят предприемаческа дейност. Те са представени на тази графика с концентрични кръгове, които са отвънка навътре обща система, целевата система, системата граница и най-вътрешната, това е организационната или предприемаческата система. Всяка една от тези подсистеми има своите характеристики, своите особености и за да можем да ги изучим, ние трябва да имаме и съответната предприемаческа визия и някакви теоретични основи. Визията и визионерството са основни и основополагащи в цялостната теория, както и практиката на предприемачеството, но нека да видим какви са основните исторически създали са модели на предприемачеството. Първият период, в който се създават такива модели, е класическата ера. Още виждате 1725, Ришар Кантильон формулира понятието предприемач. Той му дава малко по-различен оттенък, като спекулант или човек, който поема рискове. И различни обаче от рисковете, които поемат предоставящите капитали. На 1797 Бодо казва, че това е личност, която планира, контролира, наблюдава, притежава и организира някакви ресурси и дейности. 1803 година Жан Батист Сей, френски икономист, мислител, поет даже,
казва и философ, казва, че предприемачът е човек или личност, която премества ресурсите от места с по-ниска производителна печалба към места с по-висока такава. Разбира се, ранно неокласическата ера има други представители, които имат други мнения. Виждате, че 1890 Маршал казва, че предприемачът е най-вече координатор, иноватор, но и арбитър, арбитраж се въвежда тук като икономическо понятие, стремежът да се стоя конкурентно ценообразуване в различните пазарни ниши или пазарни местоположения. Хелестни Седма Хоули казва, че той е собственик на производство, но може да бъде менеджер, по-нататък се разбира. Преломен момент идва, когато Йоан Шумпетър влиза в остра битка с класическите икономисти, доказвайки, че предприемачеството е част от икономическата наука, даже в по-късен етап, заедно с Питер Дракър, доказва, че предприемачеството е четвъртия фактор в икономиката. Така че приносът на Шумпетър е, че предприемачът е основен носител на иновация, на съзидателност, креативност. Май 21 година свързва предприемачеството с взимане на решение в неопределена среда, а 1925 на предишния век се счита, че предприемачите са и добри координатори на ресурсите, за които споменах от икономическа гледна точка. Модерната неокласическа ера третира предприемача вече като енергична личност, социално-психологически профил се прави на предприемачска дейност. Максимизацията на възможностите е основна теза на Питер Дракър, който в последствие доказва, че предприемачеството е изключително важен, фундаментално важен елемент на всяка икономика, че предприемачеството е гръбнакът на икономиките, че предприемачеството създава средна класа, създава работни места, създава конкуренция, създава брутен продукт, национален доход и така нататък. Така че фундаментални са приносите на Дракър, не по-малко са тези на последователите на тази модерна неокласическа теоретична школа. Особено важно да отбележим, че доходите, печалбата и арбитражността, създавайки конкуренция, определят и ролята на предприемачеството. Трябва да отбележим също така и инициативата, която поемат предприемачите, както и факта, че предприемачите са по-различни хора от икономисти, психолози, бизнесмени, политици и тази особеност трябва да се отчита при анализа на практиката на предприемачеството. Не трябва да се пренебрегва и оскъдността на предприемаческите ресурси, т.е. умението да управляваш оскъдни ресурси в неопределена среда, изведено като базис в теорията на Касон, на Кирснер и, разбира се, на други автори. Съзидателността и отдаване на ресурси и време и усилия за да създадат стойности, както и покриването не само на финансови риск и материални риск, но на психологически и професионални риск, отличават предприемачите от останалите икономически субекти. Динамичният процес в основата на трудовете на Ронстейн, който описва предприемачки динамични хора, а съвременните автори, като например Винекер и Турик, създават едни теории, които търсят връзката между иновативността и определена среда, както и разликата между предприемачеството и притежателството. Огромен интерес в целия свят към предприемачеството не е случайно. Това е оправдано от гледна точка на факторите за развитие на всяка една икономика, така че и можем с категорично да заявим, че предприемачеството е динамизатор на икономическата дейност, среда и активатор на конкуренцията и генератор на продукт, национален продукт и доход. Етимологията на предприемачеството от френски език, entrepreneur на френски означава човек, който взима междините, но на български има малко по-друго звучение. Все пак става въпрос за личности, които преди останалите осъществяват някаква дейност, икономическа дейност.
в неопределена рискова среда, безспорно. Разлика има между изобретател и предприемач, разлика има и между менеджер и предприемач, макар че в много случаи предприемачите са и менеджери за своите фирми, но имаме различни позиции, различни интереси, така че можем да изследваме дефиницията на предприемач и предприемачество от гледна точка на възможностите, ресурсите и процеса на предприемаческа създателност и креативност. Тоест, имаме основание да считаме, че печалбата и свързаните с нея идеи и използване на възможностите, както и динамичната дейност и спецификата на предприемаческото поведение ни дават някаква представа за определението на предприемач и предприемачество, като тук искам да отбележа факта, че съзнателността, мотивираността и готовността за поемане на рискове са основни параметри на всяко едно определение на предприемач и предприемачество. И в рамките на казусите, които ще разгледаме, имаме и възможност да разгледаме казуса за Пиер Омидияр и неговата фирма eBay, която като цяло е в унисон с установените от нас предприемачески дейности. Тук имаме, разбира се, и възможност да определиме какво е корпоративен предприемач, корпоративно предприемач и корпоративно предприемач. Корпоративно предприемачество е предприемачество, което е свързано с строяване предприемачески принципи и действия в големи компании, в мощни или не толкова мощни национални и транснационални корпорации или международни фирми. Формата на съществуване на корпоративното предприемачество е доста по-различна от формата на съществуване на предприемачеството в малките и средни предприятия, защото фирмите са различни, обемите, мащабите са различни, дейностите и принципите са различни, но това, което можем да кажем и за предприемачите в малките и средни компании и в предприемачите в корпоративния бизнес, е, че всичко зависи от това дали фирмата е консервативна или предприемаческа. Каква е разликата между консервативните фирми и предприемаческите фирми? И как могат корпоративните предприемачи да осъществяват предприемачески подходи в големите компании? Първо, както виждате от тази сравнителна табличка, предприемаческите фирми са проактивни, иновативни и поемат рискове, докато консервативните фирми са пасивни, слабо иновативни и се въздържат от поемане на рискове. Така че нашето умение да различиме консервативната и неактивна от предприемаческа гледна точка фирма от динамичната и активна предприемаческа фирма е много важно. Това наше умение трябва да развиваме в рамките на обучението. Причините за започване на предприемаческа дейност са различни, но основните са стремеж към самостоятелност, стремеж да бъдат иновативни, да развиват своите иновативни намерения и възможности от средата, които стоят в отношение на иновациите и прилагане на инновационни подходи. Също така постигане на финансов резултат, споменахме за печалбата и необходимостта от печалбата. Съществуват различни митове за предприемачите и предприемачеството. Ще разгледаме някои от тях, като мита, че предприемачите се създават в процеса на тяхната дейност не толкова, колкото те се раждат такива. Това е мит, който, разбира се, не може да бъде доказан освен с анализ на казуса и практически резултати. Така че можем да направим заключение, че този мит не издържа проверката на практиката. Предприемачите в по-голяма степен се създават, отколкото те се раждат като предприемачи. Втория мит е, че предприемачите са хазарни типове и това не издържа проверката на времето. По-скоро рисковете са премерени, като предприемачите поемат в рамките на тяхна дейност, отколкото да са хазартни и прекомерни. Третия мит, че предприемачите се мотивират само от пари. Това също е в разрез с съзнателността, с социалната отговорност и така нататък.
Предприемачите трябва да бъдат млади и енергични хора. Има много примери на предприемачество в по-късни етапи. Всичко зависи от това дали предприемачът е предприемач на възможности или предприемач на нужди. Ако е предприемач на нужди, той може да бъде възрастно поколение, стига да е притиснат поради безработици и други причини от живота и да търси реализация на някакви свои идеи, за да задоволи своите първи и, разбира се, основни нужди. Успешният предприемач може да бъде характеризиран с някои основни характеристики, като желание да осъществява тази дейност, фокус върху основните дейности, които осъществява упоритост, както и до голяма степен интелигентност и прилагане на определени подходи. Ще ви запозная също и с един принцип, наречен принцип на Вавилонската кула, или принципа, който показва, че предприемачеството до известна степен е еклектична или сбор от елементи, които не са толкова добре структурно обвързани дейност. И това, разбира се, има своето обяснение, тъй като Питер Дракър в своята книга "Иновации в предприемачеството" казва, че предприемачеството не е толкова теория или наука и не толкова изкуство, колкото практика, и ние се убеждаваме в това при анализа на всеки един казус от предприемаческата практика, но нека да видим защо считаме, че този принцип, а именно за еклектиката в предприемачеството, все пак трябва да бъде по някакъв начин преодолявано, като недостатъчно добре структурирана научна област. Може да бъде обяснена, разбира се, с интердисциплинарността и затова, за да преодолеем тази еклектичност, може да прилагаме този интердисциплинарен подход в предприемачеството, като считаме, че предмета на предприемачеството е свързан с точно такава еклектична същност. И ако преди малко видяхте индийското божество Шива с 6 ръце и с много лица, то е ясно, че ако това е предприемач, ние трябва да намерим съответно множество дейности в областта на маркетинга, на менеджмента, и на икономиката, на финансите, и дори на обикновените оперативни дейности, и на ежедневните рутинни дейности, които трябва да бъдат осъществявани, и да има познание и някаква експертиза в тази област. За да определим комплексността и множествената сложност и множеството дименсии на предприемаческа дейност, може би трябва да разгледаме един модел, развит от Винекерс и Търик, който се нарича детерминантен модел в предприемачеството. Повече информация може да намерите в електронния учебник, но основата на този модел е, че се търси връзка между предприемаческа дейност и търсене и предлагане на тази дейност от една страна, на второ място връзка между ресурсите и възможностите на пазара, а също така и постигнатите резултати и рисковете, които се поемат. И не на последно място, разбира се, трябва да се намери и някаква стойностна изява на тези резултати. Ако тези резултати бъдат изследвани от гледна точка на правителствена намеса, в случая елипсата за думата Ж, и съответно влиянието на търсене и предлагане върху отделните елементи, които са свързани с рисковете от една страна, свързани с възможностите на правителството и правителствени агенции да модерират тези рискове чрез регулации или да активират предприемаческа дейност чрез дерегулации, както и влиянието на всеки един елемент помежду или на правителствената намеса върху отделните елементи. То може да установим, че става въпрос за един сложен, комплексен модел, който от Винекерс и Търик е наречен детерминантен. Освен това, необходимо е да разберем и кои са онези фактори, които влияят върху търсенето и предлагането на предприемачеството на националната икономика. Виждате, че на графиката са изобразени някои икономически фактори на развитие, технологични фактори, глобализацията като процес, има връзка с индустриалната структура, с диверсифицирането на търсенето и най-вече с активирането
на така наречените предприемачески възможности за реализация на икономическа дейност. Предприемаческите възможности са важен елемент на предприемаческата дейност. Ние трябва да оценяваме възможностите от гледна точка на стойността на тези възможности, на стойностите, които създават иновациите с пазарен потенциал, за да може тези възможности да бъдат комерциализирани и в крайна сметка осъвременени, ако може да използваме този жаргонен израз. И изтърсенето на иновации, които създават стойност, е изключително важен елемент на предприемаческата дейност. И в множество добри примери в това отношение, които са дадени и в учебниците, и учебните помагала електронните учебници, а и могат да бъдат намерени в учебната литература, която е препоръчена в рамките на библиографичния списък. И така, кои са предприемачите? Хора, които стартират и проявяват бизнес, хора, които разкриват определени пазарни потребности, стартират фирми, за да бъдат задоволени тези потребности, субекти, икономически субекти, които поемат риск, осъществяват иновационна дейност в пазарна среда. Те могат да бъдат активни собственици, активни менеджери, могат да бъдат и корпоративни предприемачи, както се разбра. Предизвикателството на предприемачеството, това е модерността на 21 век, като е изключително ориентиран към интернет, електронните устройства, които дават възможност за осъществяване на електронна търговия, за глобализация, за аутсорсинг, краудсорсинг, краудфинансинг и така нататък. Има и множество предприемачески принципи, като един от тях е принципа на причините и следствията, които също са разгледани в учебника, електронни учебник, както и принципа на предприемаческия билиард, а именно принцип, който казва, че ресурсите това са оприличават се метафорично с топките на една билярдна маса, които са разположени в тригъл и трябва да бъдат разбити, условно казано, от основната бяла точка с щеката, която предприемачът активира. Разбиването на ресурсите или активирането на ресурсите, може би по-точно този израз, трябва да бъде с цел те да бъдат вкарани в мрежите на билярдната маса, които са пък печалбата, която организира предприемача, резултата, който постига и, разбира се, социалният ефект върху обществото и икономически ефект върху икономиката. Тук явно можем да използваме и някои правни и регулативни елементи, като, например, какви са критерии за дефиниране на микро, малко и средни предприятия в Европа, в България. Имаме също така възможност да видим коя е правната база за дребен бизнес, дефиниция за дребен бизнес в законовите основания, за да се счита една фирма за малка или средна, или един предприемач за, така да се каже, достатъчно добре позициониран в икономическото пространство, за да може да бъде субсидиран, подпомаган, финансиран или съфинансиран. Това са важни елементи, които трябва да бъдат използвани от всички. С това, разбира се, съдържанието на тази първа част не се изчерпва, но можем да кажем с определена увереност, че при проучване, анализиране на външна литература, която вие може да намерите като списък в референтната библиографска справка, и също така изучаването на електронни учебник, както и допълнителните мултимедийни материали, видеолекции, вие ще можете да се запознаете с онази част от системата на предприемачеството, която ще ви донесе определени знания, които ще можете да приложите в практика в един бъдещи период. Благодаря много за вниманието. До скоро виждане.